Господи, царю на Вселената, Татко Небесни, благословено де името на нашия Бог, благословено де името на нашия Цар, благословено де Твоето велико и свято име, Татко. Отдаваме цялата слава на Тебе, Господи. Отдаваме, Господи, величието на Тебе, Царю на Вселената. И Ти благодариме, Господи, Татко наш, че Ти си дошъл на този свят, че Ти си пролял Твоята си кръв, Татко, че Ти си се родил, Царю на Вселената, че Ти си живял, че Ти си бил тук на земята, че Ти си се родил, Господи, заради нас. Господи Боже мой, отдаваме цялата слава на Тебе, Боже, тази вечер. Господи, Те моля да се родиш във всяко едно сърце, Царю на Вселената, да дойдеш чрез силата и помазанието на Святия Ти Дух и тази вечер да се родиш във всяко едно сърце, във всяко едно семейство, да ги осияеш, Господи, със Твоето свято и чудесно присъствие, Татко мой. Отче, благодарим Ти, Господи, че Ти промисли този план за спасение за нас. Благодарим Ти, Боже мой, че Словото стана плът. Благодарим Ти, Господи, че Ти пребиваваше между нас. Благодарим Ти, Господи, че Ти дойде да спасиш погиналото, Господи, че Ти си се родил и си е приел, Господи, образ на слуга. Благодарим Ти, Отче, в името на Исус Христос, че Ти си изпратил Сина Си на този свят, заради нас да ни изкупи, Господи, Татко Небесни, от този свят и от ръцете на лукавия, Татко мой. Моля Ти се сега, Татко мой, силата на Всевишния да дойде върху всеки един от нас, да ни овладае, да ни благослови, да ни промени, да ни изцели, да ни благослови, да ни освободи, да ни направи такива, каквито искаш да бъдем, Татко. Моля Ти се, Отче, в името на Исус Христос, да имаме Твоето водителство, да имаме присъствието на Святия Ти Дух, да имаме силата Ти, да имаме, Господи, обединение, да имаме единство в Духа, Господи, да имаме една вяра и един Бог, Татко Небесни, който си Ти, Царю на Вселената. Моля Ти се, Господи, да благославяш Моите брати и сестри. Моля Ти се, да изцеляваш както мен, така и всеки един, който има нужда, Татко мой. Моля Ти се, да ни освободиш от всеки един грях, Татко. Господи, ние вярваме в Твоите чудеса и знамения, защото Исаия е казал, че Господ Бог ще ни даде вид, ще ни даде син, ще ни даде чудо, знамение. И ето девица ще зачне и ще роди син, когото ще нарекат Емануил, Бог с нас. И ние вярваме, че Ти си с нас от началото и до свършека на века, че Ти ще бъде с нас и във вечността, че ние ще бъдем на трапезата на закланото агне и че имената са ни записани във вечната книга на живота. Боже, моля Ти се сега за моите брати и сестри по лицето на земята, там където отдават слава за Рождество Христово, там където отдават слава на Исус Христос, там където отдават слава на Месията, на Спасителя, на Господа, на Бога, на Единствения, на Благословения, на Вечния, на Всеприсъстващия, на Всемъдрия Бог, на Исус Христос. Да благословиш моите братя, моите сестри, да ги осветиш, Боже, да ги удостоиш със Твоето присъствие, да ги благослови със силата на Святия Ти Дух, Боже, ако
ако някой не е повярвал на Той, не планета вез до Неговото сърце, до Неговия ум, до Неговия дом, да дойде спасително. Слава Господи, да дойде спасителната Ти ръка до всеки ден. Боже, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своя единороден Син, Боже, за да не погине нито един, който повярва в Неговото име, но да има вечен живот. Боже, ние вярваме, Господи, че Твоето Рождество, че Твоето идване тук, на тази земя, се е случило и е било, че Ти си Христос Исус Месията, че Ти си Спасителя, че Ти си благословение, че Твоето управление на работа Ти, Господи, че Ти си Бог Всемогъщ, Князът на мира, Ти си силата, Ти си благословението, Ти си изцелението, Ти си спасението и Ти си живота, Господи, тако. Ти си този, който изпълва тази планета с въздух, с живот, с благодат, с мир и най-вече с любов, Господи, тако мой. Отче, благодарим Ти в името на Исуса Христа Назарянина. Татко, моля Ти се да миниш сега от сърце на сърце, Господи, да прегледаш и да огледаш, Татко, в което сърце, Господи, още стои зло, омраза или няма плод, да го изцелиш в името на Исус Христос, да го освободиш, да премахнеш всякаква нечистота, да освободиш сърцето от зло, защото, Господи, коварно сърце, злобно сърце, нечисто сърце не ще благославяш. Татко, там където е болестта, там е и лекарят. Ти си нашият лекар, Ти си нашият изцелител. Господи, призоваваме Те, Боже мой, в името на Исус Христос, ние Те призоваваме тази вечер, Боже мой, ако намериш болно сърце, ако намериш грешно сърце, да обновиш царю на Вселената, да изцелиш, Господи, всяка на болест, нека почувстват моите брати и сестри Твоето присъствие, нека почувстват Твоите знамения, Твоите чудеса, Господи, Твоята ръка не се е скъсила да благославя, Твоята ръка не се е скъсила да извежда от тана, Твоята ръка не се е скъсила да благославя, Твоята ръка не се е скъсила да изцелява, Твоята ръка не се е скъсила да спасява. Ой, сила и изливай от небето, Дева! Сила, Господи, защото в Тебе е силата, Татко! В Тебе е нашето спасение, Дева! В Тебе е нашето благословение! И в Твоята ръка е нашия живот! Сега Те моля, Дева, да ги изпълниш децата с любов, да ги благословиш, Боже мой, да употребиш всеки един от тях, Господи, Боже мой. Еремия казва, дете съм, но Ти му каза, не казвай, дете съм, ето турям думите в устата си. Дай ни дух на молитва, дай ни дух на освобождение, благославяй, Господи, за да бъдем благословени. Отче, в името на Исус, вярвам, че чуваш молитвите на всеки ти, Господи, защото, Боже мой, ние не се превъзначаме, не се гордеем за себе си. Ти си истината, Ти си пътят, Ти си, Господи, пътят, истината и живота. В Тебе е нашата вяра, в Тебе е нашата надежда, в Тебе е нашата любов. Моля Ти се, святи Господи, да се възстани любовта, защото Ти си казал в Словото чрез Своите брати, апостоли Боже. Ако любов нямам, нищо не съм. Ако любов нямам, аз съм кивал, що дрънка и меч, що звънти. Моля Ти се да освободиш всичко на сърце в името на Исус Христос, Моя Господ, Моят Спасител, който ми изведе от този свят, който ми изведе от тъмнината и ме постави в Неговата чудесна и прекрасна светлина. В името на Исус Христос Назарянина подаваме цялата слава само на Тебе, Господи.
Обичаме те, Дева, заради твоите дела, заради твоите чудесни милости, които показваш към надгрешниците, Боже. Някога бяхме недостойни, а сега изкупени, Боже, чрез своята свята и скъпоценна кръв. Имаме привилегията да живеем с Теб, да бъдем с Тебе за наследници на Царството Небесно, Боже мой. И всеки един от нас, и всеки един, който повярва в името на Исус Христос, да седне на трапезата на законното агне и да пее песента. Свят, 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 халелуя, море да стане в лески, защото Той го заслужава. Свят е Господ Бог, нашият истинен и праведен Исус Христос. Той живя тук помежду нас, живя помежду човеците, но не се оплете в техното беззаконие. Живя тук, но да изрече хулителна дума. Иди беше, хуле беше, убийте беше, но да отвърна на злото. Убиваха го на кръста и той изрече думите: Отче, прости! Господи, дай ни сили да си прощаваме един от друг дело. По това се различаваме, Господи, с човеците от този свят. По това се различаваме, че не държим сметка за зло, Боже мой. Дай ни сили да прощаваме един на друг дева, Барея. Дай ни сили да се молим един за друг, за да оцелееме, Боже. И ти си казал в словото си. Има сила у сърдата молитва на правения, Господи. Сега се молим един за друг. Да ни подкрепиш, да ни благословиш. Да ни освободиш в името на Исус Христос. Ако има сърце вързано от зло, ако има сърце вързано от нечистиня в името на Исус, да бъде развързано точно сега. Боже, нека изплува любовта ти в нашия живот. Нека да бъдем умени с Твоята свята и скъпоценна кръв, Дева. Боже, отдаваме славата само на Тебе, Боже. Благодариме Ти, Татко, че Словото стана плът и Той пребиваваше помежду нас, Господи. Благодариме Ти, че Ти изпрати нашия Господ Исус Христос да ни изкупи от този свят, Господи Боже мой, и да прослави Той името Ти, Отче праведни, да ние да прославяме, Господи, Те и наши